Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Да язди вятъра и да цепи вълните". Джун Цюе бил известен генерал от епохата Нан Бей. Като малък Чичо му го попитал за неговата мечта и той отговорил: "Искам да яхна силния вятър и да разбивам вълни по 10 000 ли". След като пораснал и постъпил в армията, той повел войска срещу Лин Yi. Врагът атакувал с огромни бойни слонове и армията на Цзун не смеела да се доближи. Цзун Цюе се сетил, че лъвът е царят на животните. Той заповядал на войниците да изработят макети на лъвове и да скачат с тях пред слоновете. Слоновете се оплашили, избягали панически и премазали собствената си войска. Армията на Цзун се възползвала от момента и спечелила пълна победа. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски с пинyin и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.